Здравейте от мен, Георги Майлап. Сега ще покажа какво представлява контролния панел на детектора GoFind 22 и какво означава всеки символ на дисплея. Включваме апарата. На контролния панел имаме 3 бутона. Този бутон, който е най-отляво, е за чувствителност. Имаме 3 нива. Най-ниското ниво хваща най-плитко, най-високото ниво най-дълбоко. От дясната страна имаме бутон за звук, може изцяло да го махнем. Иначе имаме 1, 2, 3, 4, 5 нива. Бутона по средата служи за да махаме железните сегменти, за да може апарат да хваща само цветни метали. По екрана имаме иконка за звук. Тук иконката означава за чувствителност, показва нивото на чувствителност. Тук показва нивото на батериката. Тук имаме 1, 2, 3, 4 иконки. Първата иконка означава, че предметът отдолу е нископроводим или иначе казано желязо. Втората, третата и четвъртата показва, че сме засегли цветен метал. Колкото е по-вдясно иконката, толкова е по-проводим предмета. Няма как да разпознаем дали е злато или сребро на 100%. Тоест правилото е мигали втората, третата и четвърта иконка, е добре да копаем, за да видим какъв ще е предмета под земята. И ето, като натиснем бутона червения по средата, махаме железните сегменти, така апарата ще хваща само цветни метали.